Сервирам тук, къде има щи. Не, помня. Ти сте ме пътили. И аз към кмета, не си тебе. Бе, яла една по-нагоре, майка. Ще ти изнудвам стоклив. Една по-нагоре не Ще ти изнудвам стоклив, да знаеш. Знам, че... Я да ти вика. Отиде дама. Дама и поп. Не мога да наследва, бе, на тройкица. Една седмичка, мали, мали! То пари пара. Тройка на деветка, мога да навъртиш. Може ги фърлиш тази тройка. Да, стига, бе. Остинам бомбата, си викал, бе. Нико. Я виж, коректно да се лъжим. Играме коректно. Виж колата да не се падна. О, седи, че с нея смета как игра комар, бе, а гледай то. Бе, къде би за я ще живатим на трета седмица. Не, да. Аз знам, че е мъко. Аз знам вече играем за кара, или става, или да става. На тройка може да се Не, но много смърдало дойдало, бе. Тройка. Да, може 4. Парите? Не, парите, он как бих. Ти даш? Да. Да знам колко. Думай, колко? 18. Добре, трудно. Снимай се, може? Се ригаш, също. Сега да навлезем и... О, ще влезем. Има една кола, Ще един на... само че квадратно. И там си едни жили, че да нещо видим. Ама ми прехвърля точки. Да, що ни... Я мога, ама ще ти точки, ама точки по там, не знам, ставам 1000 метра. Колко на кофе? Не, има примерно... По 10 кой ще? Неща, топки, лопата за снегта, такова, примерно, примерно 100 литра уни ти дават и 200. И ти вкарат от картата 200. Примерно там има един Shelby Power, ти дават 500. Ако отсълта на греб ти дават примерно 10 точки. На всеки литър. Зарееш 300 литър, примерно 300 точки. Разбираш? Мен ми се това беше друго. И примерно така. Смърдела карта. Да, добре. Чеки се, вземи си парите. После, примерно така. Къде ти си баба, Примерно колко е? папката 1900. На бомбата, моля го излъжиш. И аз давам картата, и му дават на този топката и примерно 3000. Уни взимат 1000. Да. Три попа тук влезна, два попа и му влезна. 20 лева. Откинаха му главата, къде туза правиш? Така. Ти пак, виж, Чакай, ще правим къде! Кой е прокър? А те удари сумък. Да, бе! Не виж и карти, второй. Маймуно, я заби. Как ти избивам да питаш? Това къде се зничи, къде? Този има туза, я премет след малко. Първо ще ти... Ще кажеш, ще се сля, аз ще шкам второй. Я заби, маймуно. Я съм ти човек, запизи. 50 лева на една бръка ще дадат. Абе, бей от тук ме Абе, той играл 20 яно. Тебе, аз съм мърдал, къде си мърдал. Снимача! Летко с гази, гледай! Бомбата сега снима. Него не бе колко снима да бе онтатия. Аз ще го пущам в интернет. Има следващата работа, ли те пускам в интернет, те го маймурат.
Не работа ви помощ, ама Не влезем, ще го пиде. Аз Аз съм записал, гледай. Я така мама. Гледай, всеки сте записал. Ще го пушим на светлин, къде прикажеш, ще казвам. Нема, бе, Бог ще го кажа. И аз ти казвам, къде прикажеш, ще казвам мене. Че няма да станеш на работа. Мани си човека да играе карти, бе, мани си играе някой. Дай, че ти спаси ги за жено. А те ще карат да му тройно.